Около 2000 са може би феновете по трибуните. Атмосферата ще бъде достатъчно добра. Терена също изглежда, ако не в перфектно, то в поносимо състояние. На границата на наказателното поле. Подаване към Радослав Кирилов. Отлична намеса в отбрана обаче на Ораховац. Радослав Кирилов сега може да се надиграва със своя съперник. Добро е подаването, възможност за Карагарен. Първата добра възможност за български отбор е пропиляна от Бирсент Карагарен. Раян Бидунга бе преодолян от Иванович. Трябва да възстанови позиция. Бидунга. Опасност пред българската врата. Отлична намеса. Превъзходни действия от Петър Маринов, за да запази нулевото равенство. В 27-та минута Игор Иванович получава жълт картон за претенции към главния арбитър. Опасно нападение в синьо. Топката достигна до Милан Вукотич на границата на наказателното поле. Той пласира много добър изстрел. Възможност за контранападение. Не сполучи с паса Неделко Пищевича. Сега Вукотич има възможност отново да шутира греда. Петър Маринов този път и с помощта на своята напречна греда спасява българската врата. Тези далечни удари на Вукотич определено започват да представляват много сериозен проблем. Ще видим повторение, вярвам, след малко. Преди това обаче регистрираме още един жълт картон за футболист на домакините Милош Бърнович. Ето отново и ситуацията от преди малко. Много коварно тупна топката пред българския вратар. Успя все пак да направи достатъчно в ситуацията, за да може топката да се отбие от Лев. Раян Даскалов с доста сериозно пространство пред себе си. Талис, той може да опита удар. Ето го и него възможност. Великолепна намеса на Милан Миятович, обаче точно такива са жестовете на Михал Отченаш. Превъзходна възможност в продължението на първото полувреме от около 25 метра. Талис пласира много труден за отразяване удар. Сериозните габарити обаче, с които разполага бившия вратар на Левски, казаха своето. Сега по-различно изпълнение, късо такова. Бърнович, ето го Гашевич. Комбинира с Вукотич. Още един удар на Вукотич от далечна дистанция, възможност за будучност. Тук вече резултатът е открит в 65-та минута. Трибуните на DG Арена избухват. Нямаше добра видимост Петър Маринов. Точно това показва. Нямаше как да сбърка при удара с глава. Ето, че малко по-различното изпълнение изненада български отбор. Още веднъж видяхме силата в удара на Вукотич. Няма засада. Трябва да признаем това. А Владимир Перишич отбелязва своя втори гол в тазгодишното издание на европейските клубни турнири, след като бе автор на едно от трите попадения при победата над Малишева с 3-0 на будучност. Може пък седмия корнер няма да донесе важния момент пред вратата на Миятович. Удар, който е точен. Касяно Бозон опита много технично. Теодор Иванов до него. Топката обаче достигна до Перишич. Джуканович след това. Много технични действия от Джуканович и великолепна намеса на Петър Маринов. Тук българския вратар запазва шансовете на ЦСК 1948 живи. Отлични действия на появилия се като резерва Стефан Джуканович. Потърси далечния ъгъл с много премерен удар, но намеса губи контрола върху топката. Раян Даскалов. Дали той няма да опита удар? Ето го и него! Какъв пропуск! Късмет за Милан Миятович. В този момент ставаме свидетели на последния съдийски сигнал от редовните 90 минути, уважаеми зрители. Будучност спечели с 1-0 редовното време, а двубоя ще трябва да бъде решен след продължение. В Кирилов бяха архитектите. Неделко Пищевич тук ни е демонстрирал не лош нюх пред гола. Можеше да се справи по-добре. Сега обаче Евгений Сердюк излиза сам срещу Миятович. Това ли е момента на Сердюк? Да!
1-1 засада няма. ЦСКА 1948 нанася огромен удар по амбициите на домакините. Сега пак целият щаб на българския отбор вътре на терена. Касияно Бозон и Евгений Сердюк, двете златни резерви за Валентин Илиев, в 101-та минута на двубоя правят така, че ЦСКА 1948 да бъде с едни гърди напред и да бъде над 20 на минути от участие в следващия кръг. Превъзходно завършване от Евгений Сердюк. Напомни за най-добрите си времена в българския футбол. Тогава, когато носеше екипа на Черно море. Знаете за тежките контузии, за много тъмните периоди, през които Евгений Сердюк или Жека, както всички го наричат, премина в... Не, това ще виждам от будущност. Касияно Бозон. Добре към Октавио. Тук има добри предпоставки. Подаване към Евгений Сердюк. Възможност и спасяване на Миятович. Тук всичко можеше да свърши в този двубой. Милан Миятович обаче оставя своя отбор в играта. Оставя минутка надежда за будущност. Ето го и него, уважаеми зрители. България ще има 3 отбора в европейските клубни турнири и в следващите 2 седмици. ЦСКА 1948 с геройско представяне в Подгорица